Само глупости правя. Омага, бе. Ай, силно съм го минал. Добре. Трудно. Сега падни долу по-бързо. Аз така ще падна. Тая е яд. Ниво 4. Влез вътре в сградата. Сега избери правилна рачка. На колко години е Дед Мастър? Я знам. Найс. Найс. Значи на 13. Благодаря, че е минал моя мап. Аз бях Дед Мастър. Благодаря на този, който ми се снима. Хепи. Сега почва. Почва купона. Дегре. Тей сега. Много страшно то ще има. Не ще има, бе. Те. Продължаваме и правим пляс. Да гледаме. Дегре. God damn it. И до